говно. Защото единият забави много във въздуха, явно гледа за хора. Искаш да влеземе там да се баракадираме като преди. Май това е варианта. Обаче да бе, мога билдиме бе. Са. Ела. Мела, ауто се взема тая. По-хубава е, синичка. Зад нас? Его е. Не е зад нас. Зад нас Малко е. по-далеч. Видей го, близко е. Ето тук входа обаче. Еми... Копай какво ме. правиш бе? Аз чуда за тебе. Къде ти Не, аз ходиш? се бъгнах във водата. То ме хитна. За един шот ми хитна. Искат. Чуваме се, бачери. Ме насаха. Патлака Добре, с ни. сградата да влезем. Ти се с щита, май. Така че ти се... Ето ги другите. Летящите. Я се рате ги. Аз съм дет. Да знаеш 100-100. Брат, няма да играя! А, така, машината го кракна! Машината ще ги ме краси! Машината ги ме краси! Краси, машината ми нокна единия. Сега го локи и другия. Видя ли ме? Не е безполезна. И сега го Не, не изпише. го. Дева, ако изпише ти Не. именейсън от масинка. Ще пас. Литки, веднага. Махай се. Много тимове са. Те са същите, където аз ги оставих на едно. Къде хора? Маквай. Ти гледай къде има голд и ме ребуцай. Колко голд си? Има метките, завива с зоната. Колко голд си, бе? 270 сега се лутна някъде. Няма къде да лутна. Ба, те се бавят до зоната, отлево има на мене. Ти видя ли? Нормално, то виж коя зона е. Няма. Трета. Аз си казвам в окачата, няма да намериш ни един съндък, па не знам. Не знам къде просто да ходим за това проблема. Тук 300 пъти си падал. Знам. Смисля къде се заваем. Така. Ето на те да има голд. Или май нема си. Ти си най-слепия, ти пропусна толкова барели. Ей, там има и барели. Те ми даде 500 голд. Няма да. Не е възможно просто от един. Макс от един да ти даде 150-200. Дай точно, ама ми теха точно толкова. Кажи коя зона е? Четвърта. Тук те да не е Не, утото. няма какво да правиш тук, няма. Ти виж къде си. След Няма. това започва да бие по две. Няма бат, Ти няма тъп нищо. ли си, че там ще провериш, бе? Не знам Да, къде. 100 на 100 е лутната, нормално. Той има къде се лутна вече. Нема. То откачение е! Да. Я познай какво С прави. тактиката я прави. Ребута си, да. По-добре да импулсваш с другата импулса. Избете си Защото пусва. я ги къбиш. Направо И се чу. медкитваш и литкаш. Трябва да медкитнеш, че като започне да бие по две, ще се чуеме. Обаче пак... Капа те си те да дънят бе. Ама аз избегах от тея и другите ми влезнах, те кои ги гледахме, беха литнали от ланчпада. Те се ги нася, не баба майката. Те са дед вече. Друг тим после им влезна и ги осра. Аз един му набих 190, Има на проблеми. другия му набих 80 и ги убиха други. Маквай къде хода, бързо. Някъде. Някъде! Много добър отговор. Там има едно краче. Ако няма хора. Май ме Или не се подгониха. бият, Аз не чувам ако... аз нямам саунд ефекти. Аз нямам саунд ефекти. Като съм... Абе, ти си слепок, бе. Видей бе, стой. Тебе те снайпват. Ще те снайпнат. Дров е бързо. Дров е, бе! Видеха те. Десло е там се зават. Да знаеш, че не можеш да влизаш без ключ. Че ти го насият по поръчи тук, ама няма какво да правиш. Не знам просто. Да има се нещо на туим, някой бункер тук, да как бе, да има се никой ме на мене. Значи, докато някой е весна и ми и фръмстите и има майката. Това е. Или
Или ти влиза до тебе и те убива. Няма какво правим. Надъних го много яко си го надъних. Гледай къде си пуне. Ти сега влез. Тук не знам къде, че гледам за храста, ама не знам. То аз ако не Не, го тук гледам. не виждам изобщо храста. Ама той не е зона. Ще малко. Майка ти. Те гледат ли ме са? Май не. Аз си Не виждам. има съндък. Им года да те бутна, кои Това ще е се... пратня. Не, 10 год не ми стигна. Те бутна, не знам, що да правим вече. Ти не можеш да ме работаш, имаш кода. Имам... А не, нямам го, нямам го. Сима майката. То ме виде лаче. Дръж на помпа. На помпа! Помпа съм. Чил. Седи назаде. Така че те вижда. Няма къде повече. О! То страна на рандом! То на рандом страна! Ела си бък. Да провери храста. Обаче нещо не хитна. Бам майката, тук си е бам будката на Ленина. Не знам какво се правим. Често така не знам какво се правим. Те ми намери с храст. Няма храст. Този регион няма храст. Няма изгради. А, не има. А, и то не е зона. Има там. И там. Да, там сме на дън стопа. Ми не знам. Там има храст. Да, там има храст. Леле, как се ядониха. Кеща. Сега ще умея цял отбора. Не знам да се го седа Ми тук. седи си. Би по едно. Трябва да ходиш след много малко. Би по едно все още. Чил. След това... Не, сега като тръгне започва... След 6 секунди започва да бие по 2. Аз 6 ще... секунди имаш. Тичам го. Пуна ми. Айде, ето започна да бие. Тъхо, че ти фува, ама тук не си То зона. ме виде, обаче. Иди. Бие по 2, бе, ало! Махай се, бе, Бие бълък. по 2, бе! Знам, бе, чил, бе. И къде ще застанеш като го изкара? Тука. Точно тук, да. Те ще го изкарам. Та цялата зона няма ни един. Съм сигурен, че няма храст. Нема нищо тук, тази Така зона. че го мисли. Ти си подарил тъета, ге. То ще му влезна, обаче. Не, моя се щупи. Моя търът го щупиха. Да Но му го влезе и на то. направиха. Никак не се вижда. Ми, трябва, да. По принцип трябва. Влизай. Не те го видя къде е. А той е в храст. Храста, отпреде! Не. Ба се бълък. Не ме гледа, бе. Абе, за тебе, бе, къде гледаш, бе? Ти го надъни и то тебе те надъни. Не е същия обаче. Лошичко. Май трябва да им пусна. Нямам идея къде да ходиме. Много бързо го ротецвам и аз съм мога да си така скоро. Да, искаш да провериме този храст? Провери го, аз съм горе. Аз ти да проверя другия. Няма никой. Ако си кой стреля, а то ме стреля отзаде. Нема никой с покич. Ще е добро за ротец. Той взех един кил. Теят ни килове, гледай за килове, поне 10 тази игра трябва да направим. Дойде са... Я! Е, там видех. Да, там как ще ги видим, бе? Чек, назад. Тук преди си мислех, че има лид, бе, защо? Те ни гледат, бе. Те ме учи и гледат и, бе. Не мога да ги видя. Аз нямам шанс тук просто да ги видя, аз съм с SMG. Дай, ети по той за SMG. Те ме гледат. Абе, то ми светка, ама не мога да ги отчеля, бе. 16? 13? Да, от тук се хитнеме се. Знае си кога. 16. Дай по той аз съм земка. нали? Дай по той земка. Че съм 17, а така. Съм ги нададих. Нанах се стопа. Чил. Ще довикам още 30 има. Като знам, че от нас ще дойдат. Добре, нададихме ги малко тея. Май се махнаха назад, защото са не светка, поне ако не са много назад. Не, мах се, аз нали ги челих. Челих аз старах. Почелия, разбира си. Бия си ми се стабилизира вече. И те приятел му се стабилизира, всичко е наред вече.
на помпа, аз съм на SMG. Добре. Еги. Абе, те NPC-те ли са? Брат, Той- виж ги бе! Александър ли? Гледай къде се кемпат бе! Е, сега ако една им пуски и са доле, нали се дават? Те Една им не да пуски. ще дойдат към нас. Гледай как им, гледай оръжието му, гледай ги. Искаш, че се опитам за импулс къде... Не можеш да там. Знаеш си какво? Изчакай. Виж как светка оръжието, виждаш Ако ли един е до вътре. зоната, чуй, ако зоната не излезат от зоната от тука, ако не излезат Абе, де... май мога да им хвърлям такива бе. Не, още. Значи стигна, да, стига. Ако хитнес, ама не знам дали се хитнес. Ще хитна бе. Ще го хитна, точно ми. Пова, ако искаш. Не. Знаеш си Имам какво? търпение. Им идея. Ако Ще те да изчакам. тъгат, те да тъгат и злато дойде, Иначе им пусна и че ги... Аз ще щупа до това. там ми е идеята. А те ни гледат, Как го... те ни гледат. Гледам. Абе. Мръдни. Много предобър. Нестрелно! Кране, готов ли си да й Аз съм пуснеш? взел някакво Алиекспрес. Аз ще им пусна сам. Давай. Ма те си ни спитаме с гарата. Нищо. Брат, те са. Какът? Бега другия мършля. 23. Той го таковай. Финишни го бе. Знам къде го иде. Бълъка. Нищо, финишни го това. Търса го, стой го е. Трени за кила. И той ли слезна долу? Да бе, гледай го бълъка къде го иде. Трябва ни. Боже, има умните тъпанари, обаче... Се взема сюда. Не ми те това панята вече. Да, вече не. О, пистолетче. Златно. На тука бе, на нас бе. Е, Ротета в планината, 40. най-сама аз не мога да се кача от тука. Идва. Се еба майката, сега се еба майката. Пусвай бе. Нямам Има импуска. импулса. Нямам импуска. Не ми зареди още. Аз ги държа колкото се може, повече не мога да ги държа. Идват към тебе! В храста! Деца. Не мога с тебе. В храста има хора, в храста има хора. Това храст пред тебе има хора. Бе, я не сте бе, бълък. Аз съм на едно бе, бълък. Не, а то му думам. Аз съм на Казах едно, ти не нямам сте бе, щи. бълък. Казах ти да сте бе. Ама Дай той си го те са турим. двама, не един. Да, аз викам на двамата да не стерят. Те бълъчи са. Те се опитат да ме хитнат, едва ме хитват. Знаеш какъв проблема, че не, импуската ми беше заредила. За му сесем, то го довърши. Си еба май. Ела. Айде. Не му влезна 20. сота. Какът? 40, Нямам патрони. Сега се натъних. 15, 29, Няма патрони за нищо. Дет! мен другия. Краси, help me, bro. Чупи ми дървата, ме чупи, помощ! Краси, чупи ми дървата! Ти се пукна! 27. Много хитес. Не го виждам. Стой, не! Ти си галос. Ти си от галоси. Бегай. Така, пусти си глайдърът. Майка ти мършева. Не пропуснах удар във... Те ме... Брат, вади му помпа. 0 патрони. Вади му пистолетче. 0 патрони. Аз съм майка му нема. Ще да ми влезнат. Искам всички да ми дойдат. Имам си патрони за SMG, че съм 70. SMG ли си вече? Пистолет съм. Не, аз какво сме, най ти не мога да се чеда с това пистолет, златното. Ай, то пък ми помпата бе. Аз ще си Емката. взема пистолетчето. Аз съм Ела, пак ела, SMG, аз съм ти пак SMG. Ай, знаеш А. какво? Стой, не. Ет. МК имам вече, имам МК, знати, ела. Имам още да взема ти дама, ако искаш. Не ми трябва, аз съм 400. И аз 435. Те как ме надъниха, аз бе да умам, викам си няма патрони, баси майката. Ти имаш ли мини? Значи аз съм на Имам 125. чик-чик сам 20, който стана. Дай, Те се хилна. нямам друго нищо. Ако иска, вземи ми бандажките, да нямаш нищо. Те как ме надъниха. Имам две рибки, така че ако съм на... че ме спаси нещо. Евентуално. Може и да се успокоиме малко с киловете, чеки че с... Тук ето ги те неща, къде ти ги дръпнай, благодаря, бата. 6 имам вече. Чат напала те на Ина, си еба майката. Спокойно, като първа започваме.
Брат, ти викаш на мене, аз нито заредих попа, нито заредих нищо. И пуската е заредена всичко. За тебе, да. Кучи ти ка... Ай, нема от хранията десно го родитни. Хубаво, че познах стита, че... Надолу слезни, че като ни видят, че ни надупчат всички. Едно харас, че не са ми турили. Има хора отпред човека. Сол е, ама. Дали да не му Къде бе? пръснеме По-малък. танчите там? Е там. Една им пуска в сградата. Една им пуска в Виждаш ли сградата. го? Да, една им пуска в сградата, стой. Една им пуска в сградата. Песа, един им пуска... Знаеш какво? Стой. Значи им пуснат Избега. Его е. нищо. На къде? 19, 30. Виж го там 80, 106, кракнат, 150, 20 16. лайк. 16. Горе има хора, внимавай. Гет ме надъмват ме. Другарчета му. И Надъмват. горе има други хора, внимавай. Итнаха. Абе, 16. ние дали няма да е по-добре да литнеме, бе? Да бе, на мен има още път. Всъщност. На тебе? Да. Мачи, внимавай Ще да пи дадат. дивана, ще пи дивана. Че да го Искам надъдат то. голда. И Да, бе, аз- това искам. Стой, че го на то го над... Ай, бързо, че то не мога да дъдвам постоянно. Ай, че го нададих 5 пъти, за да се мане. Я падаме на този бункер. Аз Няма там нищо. стана. Не би има човек, има Никой човек. няма. А, няма ли? Значи Няма. влизам. За малко. И тогава аз отида. Седам. Аз го ротейтна. С кои Ай, мисля? по-бързо, че май 30 човека има на мен. Те падаме на града в зона ли е къста някоя? Не. А, да, има. През Между тета. станцията. Да, там Да, влизаме. между станцията. Неко влезе и там сме господи. Да си взема аз още малко неща. А, отвори си. Та-да-да-дам. Та-да-да-дам. Та-да-да-да-дам. Да-да-да-дам. Та-да-да-дам. Аз така си влезал през станцията, там си ми е добре. Да, дъна неко през станцията. Може да бите с тези.bg. От кога дома ни е букука, да те питам? От кога ни е? Обясни ми. Виж, ротейтват. Там в краста на билборда. Виждаш ли билборда? Да, виждам от лево. Там има човек. Има ли? Да, ето, ще видели. Ето го. Той дай взима умника, ще пи краста. Да. Ето то. То ни е вътре. А, викам да му влезе, сега ми пуски и му аз чепа канцето. Ай, го е приятел. Да. Не, приятел му е. Тука. Сега се влезни той. Де, бе, си бех взел вътре да съм си. Не, отвън има много стъкла. Твърде много стъкла има и могат да ни насърят. Ама той има и други сгради, бе. Да, Ама вече не, има. и там има много стъкла, и там има много стъкла. Аз на всека съм влизал, знам ги тук всички. Не, бе, аз знам вече повечето неща. Ау, пена снека, бе. Ето го Да, гледах. ротеца. То дойде Това и е си тука. бързак. Дойде тук, скачаме и двамата и го пъмпваме за 200. И пуснаме веднага. Викам аз. Там планината, виждаш ли ги отпред за дървото се крият двама. Бият се. Отляво виждам къде се бият. Дете, че се сбият на безостанцията, май. Не, има храс друг. Там виждаш ли един храс за дървото, виждаш ли ги? Не Добре. много. Плува горе-долу, ама то трябва май да го килнеме. То викам една им пуска. И двамата и му пееме. Или па не знам дали да му Там пуснем. не. Той е Той, сол аз отгоре. мислех, че ни чупи храста. Той е сол май. Ама го насият. Не, дуса. Да, дуса. Его единия. Его и втория. Една им Те пуска може да сам се по сам, подобри. викам. Обаче има проблем. Зоната е много гадна. Май няма къде да се застане. Да, няма къде да се застане. Те го Няма. бавиме. Сега си измът. Стит приготви стит. В момента се бият много. Бъди готов на стит. Искам Искат те. да умрат. Готов. По-скоро ни им пуска първия път. Първи път им пуска, после стит. Дай.
Ай, се тия са много нададниха, дали да ни ги пер... Виж това! 50! Краклет! Виж това! Найс, найс. Не, Май дай едно бункер. шоу и е... Да, ние да ниме едното шоу. Его е. Той е ду. Краклета, виж на помощ! Краси! Минус 110! Не то. И другия кракът. 27. Тук се надъниха някой. Не ми вади стита, добре. Вади го. Нататък. Зад храст единя. На едно краси! Дед, не, какво? Дед, пъмна ме, за тебе. Нищо, на... И ти му зоната. Те се набутвам некъде. Четвърта зона, не се никъде набутвай. Не ме се набутвам, ето тук се застава. Те гонят има още. Не, май. Добре. Май ги надъниха. Нямам само. Брат, Не, никой не ги е наданил, аз го наданих и двата. аз на Ди го кракнаха, ма помпата, знаеш какво е гадно, бе. Да влизат и излизат от красна, скачат такова, ти не мога. Аз съм го свикнал. Те се паникюсаха. Единия- Затова Не, поемам не е без. верно, ти паникюса. Аз го оставих сам и спеса. Единия е бил на 15, другия му набих 75 некъде. Един му Чупих бих. телевизора. един чупи земките го телевизора. разпъних. Телевизора чупи. Канал 5 същото. Дивана чупи, дава год, бе. Давай, ти през човека чупи. Аз си седнем. Трябва да ме ребутнеш. По-гоч. Къде? 755. Къде те бутнем обаче? Че ти маркирам. Няма къде. Ходи нататък. Не сега ще отидем. Ама ходи или... Не, налево. Лево. Дропни го. Допна го. Ба, те Сега трябва да колко. им пусне, защото майте стрелах. Стрелят, не съм. Или Не, тебе мисля, те че не. стреляха, или чук. Не, май че череха ги други, ама взех. Не, там нема. Там може да ме ребутнеш. Къде? Там, чакай. Безостанчета. Там не Майка ребутнеш. ми, Не, бе. е това също. Знам, виждам. Като се зареди им пусни пак. Добре, знам. Още 15 секунди имаме. Баси майката. Дай, Няма да имаш времето да ме ребутиш. си имам. Не знам дали ще имаш. Не, нямаш. Нямам вече. Ходи и там. Ще Май опитам. по-близо. Айде да пуснем. Не, че играй го сам. Знаеш какво? Влезе в някаква сграда. Не, бе. Е са. Не, ще започнеш да бие са по две. Ще- Какво ти казвам? Ти не слушаш, бате. Какво го играем сам, бе, ако се набутам при те... Дето сега. Е, сега съм приключил вече. Те ми знаха стопа. Вътре влезни. Колко и да е, ти няма да го живееш, ама да го бавиш, а може да вземеш точно. Виж какво Това е стана. зви. Те Какво правиш, бе? не ги те са умни за това. Не, ти не си свикнал да ги контролираш още. Аз Ама ги аз- контролирам. Като Няма как- гледам вече нищо не ми правят. Правят на ГСА. Не ми на мен правят. Като се Е, затичаш. Като се затичаш. Аз като тичам пак нищо не става. Чет. Чет, съм тука. Пачет няма смисъл ме тъси тука, нямам вече. Тъгнал съм си, бе, пачет, моля ти се, бе. Ай, просто ми го, моля ти се. Не идвай тука, Аз моля. си казах да не ме ребуташ, ама ти какво правиш? Прави се на Идиана Джонсън, пуска и веднага си спусне. Прави се на най-добрия. Той ребутна. Той е вода, мене. Мгм. Аз се Това гърна. тези шахти никъде не вода, да знаеш. Така че Аз съм се наданил вече, той да се махаш. Така че трябва да се махаш много бързо, че започне след това. Точно 18 секунди да започва да бие по две. Аз се наданих вече, не знам По какво ще правим. бързия начин. Дой си тук Аргон. още, дой си тук още. Ими гол. Излизаш или излизаш, или умираш! Или умираш от зона, или умираш от хората! Идвам да не бутвам. Бегай, бързо им пуска. Геса. Няма, не може, бие по две, махай се. По две нема ме убие, бе, пич. Бие вече по две.
Знам и нема се ме убие, имах 2 меткита. Обаче ти Да. може да бутне, Ще да ме метките. видят хората и аз плюс това ще мога да умра във въздуха. Да, пак си нема да те бутвам. Сега започва да бие след 16 минути. То аз как се го взибе, обясни са. Там как се го взибе? Аз нямам нищо. Нямам бункер. Импулсваш. Имам бункер, супер. Отдесно. От лево май нема никой, май от 10 са тия. Импулсва от сега. От сега. Браво на тебе. Сто бе. Добре. Може малко повече. Стъпна Нема- върху импулската. Сеш. Какво да правим? Ге са. Накрасно до тебе не виждаш. Нема го, нали? Нема никой. Ге са, ако се па. Първият път, когато пипна зоната, ми кази веднага да поставям бункер. Поставя. То така се постави. Много. Какво правиш, бе? Тъпия момент! Момент тъп. Тъпия мувен. Не мога да се качим. Готов съм. Напал си. Сега че се бият. Време го времето, само може път да ти плува. И гледай за хора. Застани с помпа си и гледай за хора, не дръж метките. Тук да горе чух, на планината е къде? От тук някъде има се. Убиват се тихо. Съд до мен има. Гледай дали може да влезе, да се опита, че влезе, може би чисто. Не, на тебе! Да, на тебе! Да, на тебе! Чувам, обаче нищо не вижда вече. На тебе, на стълбата, ако чупи стълбата, ще ти пропадне човека. Сол. Обаче не знам дали го. Убиха го. Изпариха го, не го биха! Господа го прости. Снайпът. С кътинг райфъл един игра. Вече е бал майката, виж каква е зоната. Малумна. Знаеш какво? Имам идея. Те буто си се обикавам просто около тех, няма какво да пада го. Една им пуска са. 200 метра, възможно е много за ротет. Взима и веднага им пусна и трябва пръв да тръгнеш. Бързо! Нема къде е ротетът, зад газума имаш един. Момичета, бе! Какво гледаш? Аз замразих, бе! Десен бутон като... Да, десен бутон. Като скофаш десен бутон, започваш по-бавно да ходиш. Нема. Кил Взех ли поне. си кила? Не знам, но кнах го. 105 е супер, бе. Бързо, тичи. За 50 секунди те ме бутна си. И сега когато кемпи, тук аз сапал дън. Аз нека да паднем някъде от късите. Да. Извинете, извинявам се. Ето къде падам. Май ми марка, бе, игра. Има метки, ако искаш. Не, бе, как беха се фърлила, ти станах ауто. Ети минита. Аз имам биг силдове, медкит се взема да имам. Много топ. Тази сграда нямаше нищо. Не, има съндък, не. Тук къде е съндъка, бе? Другата сграда, май. Не, тук е. Не. Да. Къде ме качи, брат. Махай ме са напал. Взели някакви помпи? Да, имам помпа. Сива и пистолет, че сива. Ети такова. Да, Ще батон ти земка. дропна. После. Ети, дропвам ти тука патрон. То гледай как ми ги седе. Сам. Така. Нещо не видях къде плува зоната. Не, слеп бех на окото. И аз се зачуди. Да, благодаря. 70 патона и ми даде, бе. Ти колко си, бе? Бутва! Мама му мършила. Импулсай. Да, ти ме върни при... Не, върни ме, да. 30? 30, Еба 60. сайката. Хитни го! Хитни го, моля ти се! Айде бе, кубука, айде бе, той без... Наби ми 50 помпата, аз не съм виновен. 50 помпата ми наби. Има сметки това, нали? Мгм. Добре, то му Да, тъпа зона не мога да си меткитне човек на спокойствие. би по две. Сях се мап без да искам. Чекай малко. Ще стана фал. Аз имам 1700 го, че купа 2 бурета. Накупих се.
А Не. то па не е тука магазинчето, аз съм свикнал да ми е тука магазин, да си купа нещо. Следвай ме. О, не, всъщност не знам как ще го ротейтна. Ето тук долу май е зона. Има да не влизат толкова. Зона ли? Не сме. Ма сме Следвай близко ме. поне. Сега ще направя на отскопи. Кажи ми кой е на отскоп на първи. Не, какво прави вече? Пълните бълъци, брат. Пълните бълъци. Пълните бълъци. Да то тук точно. А! Бе, така, добре съм си. Готови си сега. Нали? Кажи ми някой да го снакне. Охо. Вкусна работа. Кажи само кой да снайпна. Никой. Имаме баси помпата и снайпер. Чакай, не идвай. Те иска аз къде ги обаха ви? Тук май е по-добро. На мен има. Идват. Много скопна го! На едно кажи ти. Дете! 50 лайк, браво, Филип. Как? Деди, взимай нещата, взимай нещата. Дук. Кемпи зад контейнера. Зад контейнера, внимавай. Отпреда на храста, в Ето храста. го, ето го, ето го, ето го. Чакат! За тебе в храста! Найс! На мен ела бързо! Какате? Не мога. Дед! Митик! Стрелят ме. Абе, си майка. Колко човека са? А? Не, да. Некой от вас. Там трябва да ги снайпнеш, ще там. Те ми подскачат като зайци. Ми снах сота без да искам. Как на ги бе? Сото ги как на? Единия. Да, то е добро солото. Бега, виж ги, виж солото. Ева. Виж го то, бе. Килва, без дед. Виждам. Ще го импулсна, чакай. Импулсвам го. Избега. Импулснах Не възна сото е. Стой. Не, детнаха ми го. Оу! Бързо! Май, другите. Не, само един е. Също нас. На 58 лайта единия. Той е сол. Бързо. Един е само. На, Другия нокът. на 50 лайта. Айде бе, брат! Айде бе, уж бе! Айде бе, брат! Айде бе! 81 точки. 83 играх какво? Ранкет. Играхме Battle Royale Zero Build. Играхме Battle Royale Ranked Zero Build. Къп. Примерно с Коби 500 точки или нещо такова. Нещо такова да го направим. Да А, пише и аз- 500 точки. Аз мисля Ако на ги тъмнела, направиме, нали? на тъмнела писа и топа, кой сме били и точките. Според мен топа ще е топ 100. Ама то, и да пише топ и да ги кажат нещо топ, аз кажа, то те бе откачени някакви бея с нали. Но първо с оборота днеска мисля, като приключа, или по-утре, да оборота е лодкъпа, защото ми остава там една, може би 2 игри се сложа от лодкъпа, ще си харесал. За главния канал и после за малки се оборота. Само има с едни метки и тета зона, да знаеш. А колко Ама гол аз ти ще имаш? си купа. Колко гол ти имаш? 1000. 500 дава за меткитове, а 500 дебут. Да, за да е 500, 300 за меткитове ще ти стигат според мен. Но няма хора обаче. Това е много рисковно тук по принцип да ребутвам, ама какво да направя? Друго имам ли? Не. Те ако ходиш на майка си угъзра, това е ти се занимава, нали? Той не е добре в главата обаче. Само си го знаех. Не! Това познай си. Да бех го убил този снайперист. Това да бех го убил. Сами тежи на душа, да бех го прибил по-рано, докато може. Внимавайте снайпте, бе. Само да ме снайпнеш. Само да ме снайпнеш. Не, ма той като ми видиш скина, че казва, бе, това трахартър, бегам. Обидно се отказа. Он ти е да е бута, човек. Да си ребутвам, стоям другото да те ребутвам. В насата ли, бе? Само да не ме подгонят. И сега си види, знаеш къде има вендинг машина, има и е Будван. Да. В нас така че се знае. Да, бе, тук са го прибили, бе. Как сега? Как?
Добре, не мога да пикапна. Обаче си... Обясни ми сега как е. Как е умрето там? Добре, бе. Ела си скрънджа. Ей, там има всъщност. Да хода Да. ли там? Там има и меткито, да. Взима пълзи купи меткито този път. Да Там имаш! има хора. Обаче се бият в локацията. Не време да ти влезат от зоната. Четвърта зона е... Шестата е пета, петата бие все още по едно, шестата бие по две тука. Народ бие петата по две. Купи си меткито е първо. Да. Ама аз нямам голда, какво стана? Но има се 1000, бе. Да бе, аз съм ти купил картата. Ей, картата е 500. Да. За тебе! Няма да играя никога повече! И тук ли има скапана дупка? Еба. Те дупки да ноги премахват от тази умна игра. Бега. Тук не съм те видял. Тебе си купил. Така. Накрая знаеш къде че работа от зона? Като пълня пич. Тъмън точно ти, тъмън ти. Не, аз няма да те работя. Или да се опитаме? Или да го живея. По-добре да го живея или да те работя? Не знам. Ако ти заеди, пускате се, добре. Заеди ти пускате се, махаш от тука, чуя си, бе. Така. Махай се! Чил тук има един бункер, ще влезе на него да кемпа. Ама не знам дали е отворен. Ще ти кажа ако е отворен. Не, отворен е. Еба шмайка. Взимай Идете. нещо. Кемпа. Идете. Кемпа! Имаме Не, туетна. динай кемп. Имаме туетна. Чакай го, той сега ще дойде. Вземи помпата, бързо. Вземи я. Майко, влизай! Ама, какво Не става, бе, знах. цела игра, хора имаме, цела игра, бе. Да, Където Дум Сафан- мястото. Къде убиваше Сайфа Дум? Медрана. Сайфа Медрана. То Сайфан имаше всеки. Всеки даваше кръв. Да, Сайфан 50 Медарона. даваше. Сайфан Медарона. Не помня нищо. Сега го показа. Сайфа Медарона ти хилс по 50 кръв. И то Медарон бе... Да, И знаеш те и където... четирите беха същите. Не, другия беше за Невидимус. Те ти Ама беше... ти от Дум вече, защото преди Дум и всеки хилваше по кръв. След Дум, да, са. Сайфа Медарона къде След Дум беше? вече, да. Там, с кога? Смегава и се това колоби. беше най-опи. Там, Аз тогава падах на Дум локацията и Запа беше направил едно видео как на една кула бъгваш боса и аз така всеки път правих и взимах на първата минута всичко. И на турнирите ги картах, защото имах митик нещо. Може да го затваряш, като го отвориш ли, бе? Тук се Така вижда, в тук се търче вижда. такива работи, не беха такива работи, не беха така. Какво правиш, бе? Стига, бе. Какво правиш? да. Да, някой да дойде, сега да ни изгръби. Добре. Мога да натисна Escape да видя то кой ми е вейтна, дали играе още. Но той си за Дувикс. Не. И да знам от колко игра. Колко си взе седи патрони? 533. Заем към... О, имаш ли още? Не, аз си дах 400, бе. Пара ги на да ги стакнах на макс. Те се стръмнаха, не видех. И аз се чух. Дай ти първи, защото си жена. А ти Показах. какво си, бе? Защото си зомби. Тебе, какво ти изяде вече? Всичко те изяде вече. Верно си. Само Господ може да ми изяде. Ама и той няма какво да ми изяде и Господ. Ще ти изяде и зелената част. Ще оставя без нищо. Кокари само. Той че умре от тази зелена част. По принцип Има. той го има, този скин го има за същите V-Bucks, само че не е такъв мухлясо. Не е футболист. Ела да им пусна. И футболист е същия. Футболистка е. Така лошо Бързо се пуснах. надесна, бърче се надъмкаха. Си пусна право. Зелите им пусна.
Да, много хубаво се стана. Аз супер ти им пуснах сега. Какво направя? Какво ти даде, бе? Глава Мейвън Алко. Абе, да беше казал, бе, аз съм с Мейвън. С тая, гадната. И аз с Мейвън вече. Имам Аз съм мистит. с страйкърче. Сега те ми кажи, който да много скопвам, че ми те такива вече. Тук има един бункер, искаш да ти го кажа как да влезем в него, ако не са го активирали. А, Трябва да не. изгасиш едни бушони. Ако става така, че... Не помня защо по-да е бъгъв. Не, нас няма да ни затворят, а то може отдолу да го активираш, така че. Ама къде беше тази дупка? Майка чука се. Не бе, верно, помниш ли къде беше? И аз не знам, аз тук много да не ходим. Тук е, да. Да, ела. Тук е Интересно. тунели са моето. Така, Ти си заключено. копал, бе. Така. Твоите приятели ги копаха, нали? Да, само аз прокарах кабелите, защото те са нещастници и не разбират от ток. Така, Да, още ма вие не едно. се ли карахте, бе? Вие не се ли карахте, бе? Карахме се, ама. Ела. Сега ви се здобрихте ли, бе? Аз с тиметките. Не, това от много давна пак сме. Тук е едното място. Така. Гном видех. Видех гном. Да, мръдни. Его Един гномо. бушон единия бушон. Гледай кабелите къде отиват. Така едната лампа изгасена. Обаче те са го направили трудно за досадници като мене да намират къде е златото. И малко не помна къде какво направи, бе? От каченяк. Че ти като... Ти го чесети и аз го отворих. И второто ли? Да, бе, ти го чесетис. Няма виж дали е активирано, умнико. По кабел, бе, аз ходих по кабел, бе, ти проси си. Да, верно. И аз ходих, ама мисля. Тук може да ти... О, да! Това са безкрайните ръкавици. Има 0,1 шанса да се паднат. Баси, аз съм най-нелъки човек. За първи път ми се падат в живота. Тук има още... Също да ги взема ли, защото има безкрайно ходене, да ги взема ли или? Че малко. Те ако ни заключат, тук ли си отключва се, бе, тук. Да, е тук. Я ходи да ме заключиш. Не. Знаеш, да взема ли само 3 метките да имам или да махна ръкавиците? Какво да направя? Да има са... Дай, не знам само 3 метките. Минитата... Не, вземи... Охренам какво да направим. Минитата да са хубави нещо. Знаеш, няма. Те митик ръкавици... Често, дали са много опити? Само безкрайно ходиш, няма смисъл те. Добре! Ти знаеш, че имаш много тето си да ги езигаваш, ако нямаме места. Ние имаме безкрайни импулски. На Battle Royale, ако си е, става малко. Иначе малко... Шано въпрос е. Почва ми се приспива. Това пак. Някой да ти лепне един шамар и няма да ти се приспива. Сега. Ела, Човек! Ама, имам още 5 игри. Ела тука. Застани тука и идват ни. Игри, бе. Имаме 2 игри. Две са добре, значи си добре. Ако са 2, значи си ги догаме скоро, ама ако са 5, може. Не са 5, 100 на 100. Що? Казах ли да приключваш? Да бе, за очите ми викат, че са много зле стане. Много направо. Но това да. Твоите, ако са моите. Дай, говорим. Аз викам като пъмпна един път и вада снайпера. Не там застани. Малко по-надежда да като се отворя вратата да може пак да ги пъмпнеш. Защото тя се отваря на тук. Нищо зона хубавата. Ти чува си го това, бе? Кое? Бъмченето, някакво стадно е. Аз нищо не чувам, бе. Да, и аз го чувам. Някак шано, като музика нещо. Да, те нещо не умият. Стакнато е.
Сега се изчистват, аз ти представям. Плуваме, що? Е, тази гара там трябва. 100 Не. метра, една им пускани. Ще го играеме. Мани си Марч. Чил. Всъщност да, по-добре е твоята сграда, да. Така, Чакай. че те могат да ни влезнат. Всяко ни влезна. Аз се чудя сега да влезна ние. Ела. Бързо, ротейтвай зона. Аз имам 3 метките, ще го играя зоната. И аз. Абе, некъде ме челят, бе, бат. И ме череха. Аз сега Там те... горе не е добре. Виждам. Тук умряхме, много пъти умирахме. Защото е много гадна сградата. Ела надолу. На нашите братя катакомби. Ще ни спасат. Видя ли? А? Сега съм моли на братята катакомби. Ама те нещо не се изкарахте, бе. Не. Тук внимай, че могат да ни влезнат. Вие сте на два отбора гноми, едните са на Алекс, другите са твои. Ела е тук, защото не сме бали в зона. Дай да излеземе бързо. Че ни пипне зоната вече. Трябва да се... Има човек. Чу го. И ти си добре. Не съм много добре. Не знаеш колко съм навен. Знаеш, бе! Не, мисля го. Ужас. Има бункер тук, защо не влезна на него? Има хора, бе! Няма! Няма вътре никой. 101 на едната аура, 101. То ме аса. Е, сега си ба майката. Имаш ли щит нещо? Е, сега какво ще правя? Пусни щит веднага. Им се крие се. Давай вече ни знаят всички. Вместо горния да не ни знае, сега ни знаят. То горе някой боя с отборник са му казали. Горе в сградата. Айде. 2, 1. Паднах най-доле. Пребих се. Така. Некакви, виж ги летат. Към 40 има набих. Дай, седи долу, охо. Мен ме дъмнах. Някой път, седи долу, не ги гледай. Така ще на рандом хасите, ако ми хитна, песте си хитам текста, бе, това се баси сорта. Тук седи, че там имам, навсекъде тази сграда е пълна с такова като модно ревю. Но ревю. Тук всичко е модно ревю, ако не гледаш. Нека е макс да имаме 5 минути. 5-6 минути имаме, да знаеш. Нещо те търно да кажеш. Тук ли си? Плувнахме. Плуваме, да знаеш. Знаеш, че намеря най-добър. Седи. Искам да намеря най-доброто място за кемп. Така няма да е. Да знаеш, има една част музика по нас е Стеда Митнес, може би. Че ми. Ама тая там. ако бъде качен изобщо. Тук е най-добро. Е, тук горе е най-добро за седене. Надолу не може. Аз за това се мютнах, че се чу от някъде музика и те са да се... Ама откъде музика се чува? Бе, там един телефон се включи. Нищо. Значи го правим, аз мога. За много малко.
Ще го правя. Чу се песен на Ако Мона. направим Виктори, може би ще ни прати в чет с 50. Е възможно, защото има ботове. Аз на за Мони пратих 500, ако правим някой кил. Аз сега ни чупиха, бе. Отгоре. Над нас. Точно пай, бе. Тук е. Гледай, тук си. Ай! Много скопнаха те, нали? Не, пребиха ме. Спитнаха ми, падах най-долу, бе. Те са топ 1, бе. То за това не се килват, бе. В нас тоби за това не се килват, бе. Те са топ 1. Инфа 245 000 пиара. Ага, Само и Виктори се направим. нищо. Ще гледам за колкото се може по-добре. Ти иначе доволен ли си от оптичките? Колко? Даже Рубил късно прави толкова. Даже не сме и май били близо некога до толкова. Ние винаги 300 сме по 30. Макс. The best. One moment later. Те само те ги убиват, само гледай. Че си дал зона, я ме бал се. А така убити са бити. Супер. Опа. Яви ме. Еми, яви ме. То всичко е равно. Ти каза, че си на пребан, тебе иска има хаст.